Добре дошли в моята поредица да играем Dark Souls 3. Това е нашият 12-ти епизод. Миналия път казах, че няма да играя доста време, докато не стана силен. Т.е. че няма да записвам видеа, докато не стана силен. Опитах се да фармя доста, но накрая ми писна и си подпомогнах малко душите. Така че доста неща направих, откакто ме нямаше. Апгрейднах се, левел апнах доста. Вече нямам проблеми. Малко се усъвършенствах. Убих мини боса. Имаше бонфайр отзад. Душите не ги взявайте. И открих 4 бонфара, мисля. Сега ще ви ги покажа набързо какво минах през. Така. И днеска мисля да бием боса. Мала дърво. Ето беше. Нов став, който си мислех, че мога да използвам магии, светкавици, пироман, но още не съм го пробвал. Просто ми хареса, че използвам използвам срещу мене. Се надявам, че и аз мога да ползвам. Тролата е любимото ми нещо. Обичам да ги трола и да избивам по-лесно така. Аре, котенце. Значи имам 444 минула 30. Така. Гледам, даже става бие повече сега, като гледам. И бих 304 с стария. С този стария 379. Опа! Което не помня, че трябва долу да сляза. Днес ще слезем и долу. Не! Окей, нямах предвид да сляза баш веднага. Добре, слязах доста бързо. Тук има гробище. Тук има скелети, знаех си. И то гигантски скелети. Окей, тази игра всеки път ме изненадва все повече и повече. Ми хареса, че паднах долу. Защото това е непозната територия за мене. Ще да кажа друго, но съвсем друга не попаднах.
тук дойдохме, нали така? Да. Добре, тайна на стълба. Great статуя of Elka. Request absolution, dissolution. You have not signed dissolution. To reverse coloring. Yes. Your curse has been lifted. Скажи ми, кажеш, че не съм умирал ли се едно? You are not cursed. Добре, това е яко. Да видим тази стълба докъде я води. О, това е една врата, дето не се отваряше тази страна. А, не. It's locked. А, което ме не помня, купих си един ключ. Който явно не е за тука. Той беше от мъртвата. Добре, връщам се от тука. Up required to hit. Seriously? Ah, George. Добре. Е, минахме отдолу. О, фаре, бе. Пълен с арбалет. Трябва да има как да се върна. Аре бе. Напомня Dark Souls 2 с онзи бос за мишки, да. Ах!
Dark Souls 2 имаше точно такова място и ближе по-слове. Така, мисля, че знам къде се сляза. Там, където... Щях да влизам. Ще се озова от другата страна на... църквата. Дето пише шета за на топ from the side. Right tongue. A woman. Hit me the quarter here. 34. Tongue is quiet. But it is. Who is there? Someone there? Anyone? Oh, please. Whoever you are, touch me. The dark surrounds me, nibbles at my flesh. The fuck? So please, hold out your hand and touch me. Oh my god. Okay, shit. Oh, yes, there you are. So close, indeed. Wow. Then I am not entirely alone, just yet. Praise the merciful gods above. Добре, да се правя на малко. Oh, forgive me. I am Irina of Karim. Your touch has freed me from the darkness. You are a champion, then. I am weak and unfit to tend the flames. But if it would not trouble you, might I enter into your service instead? Okay. Oh, thank you, sweet chap. I shall take my vows. I, Irina of Karim, solemnly swear to serve you. Вау. И да, познах. Ще излезем от тази страна. Окей, така. Миналия път стигнах до... А, я да видим сега босса ще го има ли? Взех някакъв меч от него, сега си спомних. Къде е? Или ти острей, да, мисля, че къде беше. Я да бите само. Така... Не е отрик, да. Взех един бял меч. Show item info. Sword pistol up and out rider knights of the Boreal Valley, да. This weapon is in scroll. First and causes frostbite. Да. Skilled stance, while in stance, use normal attack to break a fall. От това ще бъде як меч, но нямам requirements още за него. Така, я видим сега дали мини босса ще го има пак. Не, супер. Така, след като го бих, тия врата се отвориха и тук имаше бонфайра. И бях стигнал. До втория бонфайр. Нямаше нищо. Тук имаше един айтем. Не си спомня какъв. Ембър. Мисля, че беше ембър. Така. Тук
ама имаше още едно. Тук беше един айтем. А тук някъде беше тегаво. Изглеждат безобидни. Ако се приближиш достатъчно, ще станат летящи гадни. Улетите на същества. А е, този став го взех от точно това същество. Аре бе. Надявах, че и моят став ще ми прави така. Още не съм го пробвал, де. Something ahead. Тук се още не съм пробвал да скоча. Ей, аз като гледам, тук е смърт. Така, огънят е надясно. А тук наляво имаше тайм път надолу. Jumping off required ahead. Е, не съм скачал. Просто реших да сляза от тук. Просто бях слязал ето така. Имаше енимита, не знам защо сега ги няма. Тук взех доста брони, доста неща. Liar. А всъщност не, тук май... Да, взех и тук беше бронята. И тук имаше смърт долу. Не съм пробвал, просто... Личи си, че има смърт. Просто не е път, то е дизайн само. Така, върнах се. И... Пътят беше на тук. Да, ето ги. Тия гадните. Roll ahead? What? А, това не съм го видял. Добре, това после. А, фак. Това не трябваше да става. Това не трябваше да става. Взех секата на смъртта. Да, там е трол, знаех си аз. Добре. Еми, общи линии, това беше. Това бях направил миналия път. Без частта с падането долу. И тия ногти са гадни. Защото те карат да блидваш. И тук някъде беше огъня. Та, ето го. Тук говорих с двама. Някакъв рицар и една дама. Рицарът не говореше много. Обаче аз се прецаках като с... Трябваше да се рома. Добре, ще ги изненадаме в гръб.
О, това нещо Йоган бълвало. О, аз и знаеш, че тази став трябва да прави три неща едно време. Ах, събуди ги. То писък ги събужда. Добре, тук ги опих. Там имало нещо, не го знаех това. Рол. Всъщност този рол... Май няма да му отведе до място. А, има място. Там има някакви айтемчета. Там има един. Така. Тук няма нищо, окей. Това си го спомням, да. И умря. Е, поне доказахме, че там има гибел. Аха, и това ще ме доведе догоре и ще падна там. Добре, значи... Не съм го видял, явно съм бил на нисък живот тогава. Така... Тук въртим. Кученце. О, Боже! Ей, ти се пада. Като ме стряскаш така. Така, морнаринг. Тази тъмница така не ми харесва. Зловещо е. Да, то се личи, че е по-сърваме. Искрита. Поне си показа крилата. Така. И от тука като скоча се връщам тука. Супер. Ами, чува се, дали я се пробвам да бия по-добре. А, още нещо умря. Е, продължи напред, айде. Jumping required. И защо? Защо да се пърнам тук? Като мога да слязам тук. Виж, мога да ги убива. Държат някакви кръци. Едно ако скоча върху тях, не имаш плани. Така... Ами няма да скачам, защото не знам какво има отзад. Просто ще сляза. Като хората. Лопатик. О, и тук има джамп. Не, просто ще ходя на зигзаг. Чувам нещо. Врата е безкрайна. Не знам на къде да ходя.
Скоро нямам стигна мана. Знаеш какво ще скочи? Къде беше? От тук скачаш цак, цак, цак и натам има огън и някакъв замък. Мале колко ме ще убей. Просто мразя лабиринти. Там има вода. Там има... Знаеш какво? Не. Не съм готов. Доста неща, които не съм направил. А откъде да взема ключ за тези неща? Да. Номер едно. Отиваме първо, чакай да видим инвентара. Къде беше? Така, сел ки, тук използвахме Tower Key, key to the behind the shrine. Аха! Learn high miracles of Karim. Добре, ама го използвам. Окей. Behind the shrine. Firelink shrine. Мисля, че знам къде е кулата. И така... О, ето те. You're an unkindled, aren't you? I am Cirrus, of the Sunless Realms, former servant of the Divinity. Duties we each bear, but one's duty is a solitary affair. I doubt we've much to gain from fraternization. Blessing of the moon upon your journey. I doubt we've much to gain from frat blessing of the moon. Коя беше тази? Си... Този го знал. Ah, another one. Rout. Well, you're not alone. We unkindle. Gives me conniptions. And it have us seek the lords of Cinder and return. But we're talking true legend, don't you think? Bestow nourishment. I only hope these new wares content thee. Ashen one, if my wares are not to thy satis, bring me umbral ash. With ash, I'll fashion new. Is it not our sorry fate to suck? Новини неща, ако ти дам, я да ми... Какво ще ми дадеш ново? Ето с ключ ще бъде в полза. Какво друго имаш ново? Броня, която не ми трябва. Кози стапо имам. Общи взети неща, които съм имал вече. Да. Ashen One. Благодаря ти се пак за ключа. Приятел, могли да приятвам от тебе. Just good to see what needs smithing. Calendar Enforcement. Имам 4 титани.
Стоп, малко. Искам да видя нещо. Така, това нещо. Show item, show item. Да, така. Став юст от кастор са ви. Съркам на каталист, кивам със стол. Бъдам към драма с кул. Със едно скъпи за тата по-фан. Скил сед чан. Пълзвърсването в собствен. Сръбър шапира. Уфарата, които ни мая хат. Став. От керен с стол. Рушея стея. Поезден спор, секс пелно, така. Окей, може поезден спор, така. Да, то са това. Окей. Как дължен да пробвам? Така. Pretty meek, I don't want to see him. Помням да имаше портал тук. А! Приятели. Unkindled, are we? And fast on the trail of the lords absconded? Then these red eyes are for you. Use them to pillage embers and briefly heighten your strength for your duty. What else are unkindled ashes good for? Не ми дава, ще мина от другата страна. А, имам още една начина работа. Не знам дали сме готови за там. Така, си не стрефаш. Нахме тук, така. Само се правят на умрели. Странно.
помню, когда я пешку. Това ли беше ключът? Тази врата ли не се отваряше? Я сега да видим. Ти сериозно ли? Не беше тази. Doesn't open from this side. Добре, да имаш една кула, която искаше ключ. Оф, тя май не беше тук, тя беше вътре. Къде беше тази врата, бе? Писнем да съм там тук. Behind the shrine. Много мразя. Всички таки въртия са закрепени. И после като намериш ключовете, да се чуеш къде бяха врата. Ах, не бяха. Yes! Добре, се подготвим да влезем и там. Или да сляза надолу, да спусна стълбата и пак ще се кача. Souls 2 трябваше да излизам ръчно, да го взема. Така, тук искам да спусна стълбата. А така. И вече ще мога да идвам на тук. Така, тук имаш айтем. Да. Тук имаш айтем. Тук има неща. Йо-йо, give us food! Това са ние малките, да ти им даваш камъчета. Не, какво направи? Не, да искам. Йо-йо, give us food! Да, в Dark Souls 10 спомням, че тук се даваха едни камъчета. Мисля, че знам и кои, защото нас ги продаваха доста. Добре, това ще го разгледам също. Танто нещо и да има път. Добре, я скочим от тук. Това ще го отрежам после. Да, тук мога да се
оставим сърчика тук. Нямам страх да се внимава. Не, ох. Добре, тук няма нищо. Защо съм тук тогава? Защото отгоре мога падна тук. Да се върна. Добре, гледката наистина е красива тук, но... имам страх от високо, сега ще падна. Мисля, че ще падна. Ух, да се прибираме вътре. Не, чакай, а нагоре какво има? Ами... не работи така. Долу няма нищо. Опа, ами си. Това е странно вече. Как се отваря на земята тогава? Не знам. Това е странно. Това е много странно. Я да се хвърля тук. Звучи тъжно. Не, тук бях. Еми няма нищо тук горе. Динайте. Не, да спочвам. Добре, заради динайте направих цяло кола. Вау. Еми, слизам тогава. Странно. Ай, как се отварва на врата тогава. Нищо не разбирам. Ами ето. Той ще ми каже, че си има стъпала. Като в Dark Souls 2 трябва да летя. И да падам. Това ще е тъпо. Много тъпо. Това го мразя. Още от миналата игра.
защото не знаеш какво има долу. Това ще е гробище и във всяка игра на Dark Souls колекцията се правят някакви гадни нива в подземията, които има много гнусни неща. Много. Не ми се говори за това. Добре. Това е странно. Отворих я. И какво? Това ли беше? Падах, за да стигна до това. Добре се тая. Радвам се, че нямаше нищо. За сега няма подземни нива, което е добре за мене. Хич не обичам да съм в недрата на земята. Да ми се лад всякакви гнусоти. Просто не е мой жанр. Ами, ще се видим следващия път.